34, na prvom mjestu Dmitar Serafijev, Kolutov. Награждаваме категория 20. На първо място ли е Любенова? Ставен, второ място Теодора Томова и Линбен. Жана Граматикова и Витен, и трето място е Вида Гурева, Любяна, Русия.
състезаване в категория 36. На първо място Зорница Бакарджиева. Патриотите, второ място Габриела Иванова, шампион. Ставен. Второ място Даниел Александров Шун, трето място Кристиян Георгиев Шун и трето място Веселин Велко, Спарта Пазарджик. Трето място Виктор Тодоров Ставен, второ място Владимир Климов Русия и първо място Дамир Кайч Сърбия. Продолжение следует...
Моля водачите на автомобилите Golf 0327 и BMW 8302 да излязат от тързалата и да си махнат колите. Golf 0327 и BMW 8302 да излезат пред залата и да си разкарат колите там, дето са ги спрели. Неправомерно ще ги дигне паяка. Награждаване в категория 30. На трето място Сергей Трофимов, Русия. Трето място Станиславчев, шампион. Второ място Кристиан Темелков, Кодоган. И първо място Артем Корчевски, Рязан, Русия. Трето място Цветомир Иванов, Бойно Сампо, София. Трето място Стоян Величков, Илинда, София. Първо място Димитър Музев, Кодоган. У меня с собой есть, они одинаковые шнуры, перекачают. Я просто хочу сегодня вечером что-то уже поставить на сайте. Я думаю, что сейчас не буду. Светомир Иванов, Бойно Самбо, Стоян Величков и Линден Собни. Категория 38. Трето място Deep Deep Pride.
Второ място Светослав Костадинов Илинден София. Трето място Светослав Костадинов Илинден София. Второ място Венцислав Чернев Шампион и първо място Ивелин Иванов Левски София. Трето място Ивайло Макарджиев Патриотите. Второ място Ники Негалан Скодока. И първо място Румен Караджов Прайд. Thank you.
тогда мы потом сразу еще фотографируем, все то, которое будет вот здесь же подходить. Или это там, или свой, там, у меня такой стоит, да, за моим телевизором, поэтому я приду.